Как обещах, ще играем на 6M, като достигне 6M абонати, ще играем на 6M игра. Сега нямам 6M, имам 70. Ще играем... Това е скучно, това ще играем. 6 плюс 7 равна 13. На колко? На 13 е равно. Тук е 6. Тук имаме задача. Не sé колко знае. Забавете се с някаква задача. Не бе. Пускай се спа. Какво? Сабан. А това е 10. Тук сходно. Не играте вече. Ще се леса от конфликт. Да купим. Какво? Ще му спря в космоса. Опа, пускам. Плюс. Не знаех, че е толкова бързо ще мине играта. Мислих, че ще се мъча за 8 години. Съвсем ще се мъча. За много години. Ами не за 10 години. Колко години? Не знам какво. Чакай да изтакна си. Всичко е такова. От космос се звика. Защо? Сега ще се. Успех. Ще минем няколко път тегли. Пуска се. Да. Не е така. 30 секунди. Ще готова вече. И някакъв подарък. Играем на основа. Това ще играем вкусно. Не. Само ще вкусно. Това е яко. Що не? Не. И това ми беше... Чакайте. Не ще се чули. Не беше нищо видеото. Само изпълним това. И какво? Ой, сега той ще се весели. Ето не честно ме бият. Ето го. И себе ще се чу. Всички имат някакви летялки, дето... Ето. Това думи, човеке. Литни бе. Влезе чак. Там, чак. Литни бе. Къде са ми пилота? Ето. Его. А не. Але!
Стен. Нямаше за дълго, но е само да го изпробвам. Ако беше... Само го цели. Напусна се. Искам. Аре, литне. Айде. А това... На тая игра съм професионал. Това е най-якото. Това ми спира. Думите си ми върват. Сега. Игра. Още къде съм аз. Литни бе. Да играем. Така. Ето ме имам. Аз съм играл истински Squid Game, дето има истинската игра. Не чак в реалния живот, а в тази игра. А палите ще ми се добавя толкова бързо. През 2 секунди. Адми. Ей, това е. Робот. Сме спровали раката. А ще не може ли то нещо? Костана е. Сигурно, защото умалях. Вижте, това беше видеото. Айде, чао. Най-бързото ми видео след от целия град. Релизна от играта. И... Чакай.